Здравейте, приятели! Аз съм Бол Петров и как сте разбрали заглавието на това видео? Днеска играем Clash Royale, правим поредният епизод на Clash Royale. Между другото, днеска ми беше на практика първият учебен ден. Истина, класа ми е много приятен като цяло. Учителите също, което е супер. Но нека все пак да преминем към темата на днешния епизод. Именно, измислил съм един челлендж. Не знам доколко ще ви хареса да го играме. И това е... По-скоро не съм го измислил. Аз видях го в YouTube, но не е български ютубър. Само билдинги. В смисъл, само сгради. В смисъл, това трябва значи мортар, Тесла, някакви такива неща, разбирате ли. И тъй като имам много сгради, първото нещо, което ще използваме е задължително фурната. След това задължително втория ми любим билдинг е Inferno Tower-а. Може би ще и X-Ball, точно така, ще използваме и X-Ball. Той кой лев ми е X-Ball? Трети лев. Ще го опнем на четвърти някой път. Така. Друг билдинг, мортар, не ми се иска да използвам. Помпа, точно така, помпа може да използваме. Така, помпичката е добра. Добре, че са, ще сложи. Има много билдинги, спокойно. Спамдек, хора. Спамдек явно ще са другите карти, смисъл ще бъдат от спамдек. Няма да бъдат някакви дефенс карти. Така, Тумстон не ме кефи като цяло като карта, но ще го сложим в дека, защото и той спамва неща. И още една митра, още едничка. Мортар, айде мортар. Който няма спаса да го използваме. Ей, тук имаме кланче с хора. Дето само донейтаме тези барбери. Барберени гоблинчета. Да, имаме кланче. Да, имаме два фри... Ще имаме два фри чест, един краун чест. Просто чакам тези два честа се освободят да взема Legendary, Giant и Epic честа. Тези три велики честа. Един ден отнема... Значи, очаквайте горе-долу след колко дни? След 3 дни горе-долу очаквайте да има честа opening. Така че в момента пред вас ще отворя free честа и crown честа. Така, нищо няма се падне. Crown честа ще си го събера до тогава. Free честата естествено, че ще дойдат и те. Така че всичко тук ще бъде фул за отваряне. А този клан чест ще си седи. Много ми е жал да го гледам така. Много ми е жал. Абе, я дайте да го отворим, е. На кой му пука? Е, жалко, че няма легендарка, бе, но това няма никакво значение. Е, има значение, че няма легендарка. Но... да видим след колко време идва следващия чест. Аха, след почти 4 дни. Те докато се отворят абсолютно всички честове, смисъл един ден. Абе, може би след 4 дни, знаете ли, след 4 дни очаквайте горе да участва опанинка. Скоро ще бъде, скоро. Спокойно, скоро ще бъде. И ето, айде да започваме. С декчето. Ето го и дека на моя тиммейт. Мисля да сложим една помпичка. И така започнем. Еми, аз няма как да отговоря на това нещо. Така че... Поне един мортар може да пусна да е. Да, доволен съм, че... така, ако може да цели по скелетанчетата... Еми, няма цели явно по скелетанчетата. Само да не лефне моят тиммейт, че ми се случило.
по време на челенджи, смисъл да лефтне, защото се ядосва, че е моят дек и някак. О, големи ексбол, хора. Големи ексбол. Това ще е комбото, хора. Мисля, че няма какво да го спре това комбо, хора. Големи ексбол. Е, тук ще е хубаво да се защити. Да се... А, така, добре. Да приложи малко защита. А, тука не е добре. Това не е добре. Човек, кара сприди. Виж, че съм игра само с билдинги. О, найс, хора. Really nice. Really nice. Наистина е nice. Добре, тук мортърчето. Спокойно. Ще си свърши работа мортъра. Удра веднъж. Тумстон! Перфектна работа свърши тумстона. Ето това се иска от самите карти. Той... Защо не си пуска помпата? Защо не... Ей, тук може би ще ни вземат колата. Да... Спокойно, ние ще им тръгнем за 3. Да, ние идваме така сме с някакви тежки декове, човек, как ще стане. Я набързо да умират някои карти. Добре, той пуска там едно хубаво балонче така. Обаче торнадо. Това не ми харесва, това торнадо като цяло. Елексир колектор пускаме ето тук в дефенс. Ау! Това заболя. Не. Загубихме. Не, защо загубихме? То някак смисъл с това дек. Аз си прецаквам като тяло тиммейта. Но затова е направо 2-2-то да. Мисъл да си правя челенджите, човек. Няма ги правя на истинската арена, я. Не си струва като цяло да ги правя на лядера. Да, си призная. Страх ме. Не би го направил. Тъпо е да ги правя. Няма да го направя. Тъпо е да го правя, просто, разбирате ли. Защо лава дефенса ми е добър, бих казал. Да ми дойде лавата, смисъл. Окей, лавата. Ето, човек, аз съм натрупал толкова много билдинги, че... Ей, нищо не свършиха, никаква работа не свършиха, де. И а то балонса, да но няма никакъв елексир. Карай, губиме я. И много добър позициониран майнер между другото. Много добре позициониран майнер. Точно така, скелечет. Те са добра алтернатива. Томпстон имах предвид, де нещо много се бъркам, но изморен съм като цяло. И тази игра ще ни бият набързо. Спи ми се, хора, спи ми се, станал съм 6 нещо от човек. Ако знаете колко съм изморен, няма да има втори клип днес, да знаете. Нямам време, човек. Ева, домашните съм си го написал вече. Какви домашни са в началото? То няма домашни. Така че е добре, че няма домашни, смисъл. Някакво облегчение е такова готино. Вижте, пускаме ексбол от другата. Бум! Така. Добре, давайте. Не сра да им даваме King Tower си. Не.
Да, това не ми харесва. Лудни игра. Спи ми се. Всъщност, той идва след 3 дни, 19 часа, но ние докато го събереме. Абе, в събота очаквайте честа опънинга. Днеска сме понеделник, би трябвало. Точно така, понеделник. След няколко дни хора наистина ще има честа опънинг. Обещавам ви. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, може да ударите един палец нагоре и да се абонирате за моят канал. Това беше от този клип. Довиждане и бай-бай!